клипа пак. Аз съм много утвен. Що? Натиснах шифта, за да излезе точно когато стана 10-та минута. Така, айде отиваме към студио. Тук ли да е? Да. Тук свърши. В смисъл, малко съм дезориентен с тези дели. Те, това е добре. Не, добре. He's gone crazy. He locked us all in the bottom of the well. Who are you? What's going on? I'm Charles Studwell. He's crazy. He's crazy. He'll get you too, I promise you Вътре will. има човек. Who? Да. You gotta get us out of here. You gotta get О, не. Добре. На кой? Какво? Не. Какво? Какво стана, бе? Някой сече дърва ли? Добре, не искам да знам ако някой сече дърва, защото ако има брадва, това не е много хубаво. Така, то с цялото тъбо. Помня само, че пътя до Саймон. И не. Беше много дълъг. Не се бегна там? Не. Не сме заключени. Момче, какви неща правиш, бе? Аз чакай за мен. Тръгват в обратната посока. Тръгват в обратната. Не съм. Ама това... Воу. Place, gate, cave, below. Аз си знаех, че това нещо е за нещо, ама... И откъде за Бога аз мога да намеря лука ключ? След като дори не мога да се кача с този ден. Значи хем ми каза да не идвам тука, хем сега ми пише да му сложа ключ. Добре, бе, стига. Да. Знаеш какъв е най-голям бъзъкчет? Сигурно няма мога да намеря ключа. Бешашме, момче. Оп. Айде. Отиваме на купон. Ако искаш.